През 2010 най-бързата тройка на BMW отпразнува своята 25 годишна. За да отбележат по достоен начин този юбилей, хората от Мюнхен създадоха нова състезателна версия GTS, построена на база на M3 Coupe. Сглобяването му става ръчно, по поръчка, а изпълнението в работилността на BMW MGmbH. M3 GTS Coupe се различава много лесно от серийните автомобили по оранжевия цвят, по черното матово покритие на решетката за въздух в предната броня, по черния покрив, черните джанти, по крилете в предните калници, украсени с елементи от тъмен анодиран хром, и по антикрилото отзад. Габаритните размери на BMW M3 GTS Coupe се различават много малко от тези на серийната версия. Дължината е по-голяма с 30 мм, а височината е по-малка с 30 мм. Собствената маса е по-малка с 100 кг. Гумите и джантите са 19 цолови. Въпреки че е използвано окачването от серийното M3 Coupe, при GTS той е с по-твърди тампони и с амортисьори с регулирана твърдостта. Това позволява предната част да бъде снижавана с 16, а задната с 12 мм. Спирачната система е с 6 бутални супорти на предните и с 4 бутални супорти на задните колела, а стандартните спирачни маркучи са заменени с такива армирани с стоманени нишки. Спирачните дискове са по-големи от обичайните с 18 мм отпред и с 30 мм отзад. Системите ABS, DSC и DTS са с нови настройки. BMW M3 GTS Coupe е напълно адаптиран и за движение по нормалните пътища, само в името на по-ниското тегло някои елементи са премахнати, а други са заменени с нови. В изпускателната система са монтирани специални първични катализатори, изработени от титан шумозаглушители. От салона са премахнати задните седалки, климатика и аудиосистемата. Монтирани са нова шумоизолация и нови коритообразни спортни седалки на Recaro с 6-точкови предпазни колани и предпазна тръбна клетка с пожарогасител отзад. Серийната скоростна кутия е заменена с нова 7-степенна с 2 съединителя MDKG Drive Logic, която дава възможност за ръчна смяна на предавките. Специалистите от M-Technic са направили необходимите промени и по двигателя на M3 GTS Coupe. Работният обем е увеличен от 4 на 4,4 литра. Картерът е изработен от сплав от алуминий и силиций. Монтирани са индивидуални дроселови клапи за всеки цилиндър. Използвани са нови антидетонационни датчици.
Системата за смазване е с мокър картер, а изпускателната система е с по-ниско съпротивление. Максималната мощност на 8-цилиндровия V-образен двигател е 450 конски сили, а максималният въртящ момент 440 Нм. Комбинацията редуцирано тегло и увеличена мощност е осигурила на BMW M3 GTS купе отлични динамични качества. Ускоряването от 0 до 100 става за 4,4 секунди. За сравнение, стандартното M3 купе прави това упражнение по-бавно с 0,2.